Христос, ние бяхме подружатели заедно с Христос и чрез това ние днес ние празнуваме този ден, денят на Христовата победа. Това, което ние всички заедно, които сме тук на тази земя, нека да знаем, че Христос е този, който победи адът и смъртта. Какво е за нас е днес възкресение Христово? Скъпи приятели, любезни брати и сестри, нека да знаем чрез това, че Христос възкръсна, защото чрез това, което на първо място ние видим, че Христовото възкресение, то доказва, че Той е Божия Син. То доказва, че Той е Бог, който остави своята си слава, за да спаси погиналото човечество. Христовото възкресение е за нас, че не само Той доказва, че Той е Божия Син, че Той, който дойде тук, за да върши велики чудеса и знамения, да изцерява болните, да възкресява мъртвите. Но Божието Слово казва, че Христовото възкресение е за нас, е чрез това, което Той доказва, че ние сме изкупени от Бога Исус